Задължително просто го препоръчвам Active Sitting. Няма една дума за Active Sitting. За мен всичко е отговорност към себе си. Всичко, което се случва и в Active Sitting, и в работа с емоции. Това е отговорност към себе си. Здравейте от мен! Казвам се Диана Георгиева от град Добрич. На 51 години съм и по професия, как да кажа, сега не знам какво точно да изброя, но по принцип съм мастер коуч, треньор по личностно развитие с експертност, балансирано хранене и емоционално здраве. А сега последно и прилагам и холистична психология. По принцип съм активен спортист, обичам така доста активните спортове и често ходих в залата, но преди около 4 години и половина, както се спортувах активно в залата, изведнъж започна да ми спира въздуха и аз всъщност нямах обяснение за това нещо. Реших, че най-добре и здравословно за мен ще бъде да приключа да ходя в залата, тъй като наистина нямах никакво реално обяснение защо ми се случва това нещо. Но като човек, който е свикнал от малък да спортува, аз търсих активността, движението, търсих си причината да дадеш на мускулите, защо трябва да работят, да са активни. И който търси намира. Така, чрез едни приятели, които ми препоръчаха Ивето и Коко с тази гимнастика, която да правиш седнал. Дори в началото, ако трябва да бъда честна, не се замислих, дори не се усъмних каква пък ще е тая гимнастика, седнал. Просто казах, да, искам я. Обикновено се доверявам на интуицията си. След работа с гимнастиката и работа с емоциите. Ако трябва да бъда честна, в началото не си давах сметка всъщност как точно това работи. Просто знаех, че се чувствам добре. Много мислих над този въпрос. Няма една дума за Active Sitting. За мен всичко е отговорност към себе си. Всичко, което се случва и в Active Sitting, и в работа с емоции. Това е отговорност към себе си. Задължително просто го препоръчвам Active Sitting. Помага много на мои приятели, на приятели на мои приятели. В началото така много ми хареса това. Вдигам си раменете и започвам плавно освобождане на врата и също така дъгата. Това за мен, когато се прави правилно, това са упражненията, които, въпреки че всички са ми любими.